Здравейте, приятели, роднини и мили съседи! Ние, Шукри и съпругата ми Айше, с нашата принцеска, разбира се, Назифе, имаме честта и удоволствието да ви поканим да споделите с нас годежът на нашите прекрасни деца Мурад и Ремзие. Денят на годежа е 21 юни 2024 година в ресторант Чешмите от 17 часа в град Мъглиж. За доброто настроение ще се погрижат музикантите от оркестър Юскелер от Нова Загора. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. С уважение, Шукри и Айше.